Моята карма. Майко, къде беше? Минава 11 часа, всички се притеснихме. Бързо ми дай нещо сладко. Защо? Боже мили, нося добри новини. Добри новини? Хайде, казвай, майко, за Мукта става дума, нали? Сигурно Мукта ще става майка, нали? Ако не можеш да кажеш нищо хубаво, тогава изобщо не си отваря устата. С Божията милост, преди да е дошла такава лоша новина, тези двамата се разделят. Разделят се? Да, двамата се разделят. Вече не живеят заедно. Какви глупости говориш? Не говоря глупости, синко. Казвам истината, която видях. И за теб това е добра новина? Не. Това е невъзможно. Да. И защо ти ще искаш да става така? Твоята внучка живее в палат, нали? Както ти си живяла в предградие, така искаш и моята Мукта да прекара живота си на същото място. Слугиня като теб може да прекара живота си на подобно място. Ти точно това искаш. Мукта да живее в онази мръсотия. Лело. Уморих се от глупостите ти. Кажи направо какво става. Боже мили, нали това се опитвам да кажа, синко? Когато ми се обади сутринта, тък му пристигах в дома на Мукта. Влязох вътре и видях, че само Вишну е там. Вече бях звъняла в офиса на Мукта и оттам ми казаха, че е в почивка. Замислих се къде може да е отишла и се сетих само за едно място. И когато отидох, се оказа, че е точно както предполагах. Смитхи Акаш? Да, беше Смитхи Акаш. И когато попитах пазача, той каза, че отиват на парти. Боже мили! Най-после Мукта е прозряла. Разделила се с Вишну и направо отишла на парти. Искам да остави онзи завинаги. Завинаги! Лело! Какво говорите, госпожо? Грях е дори да си го мислите. Ако помежду им се е случило нещо, нали за това сме ние, по-възрастните? Бедната Мукта. Онази, която трябваше да е бедна, сега живее в истински рай. А онази, която трябваше да живее в охолство, сега седи и оплаква късмета си. Достатъчно. Ако се държиш по-учтиво, докато разговаряш с дамини, ще ти бъда благодарен. Що се отнася до Мукта, аз ще говоря с нея. Вишну, нима проблемите ни ще се решат, като мълчиш. Вишну, през целия път не каза нищо. Не отговори на нито един мой въпрос. Разбрах само, че си загубил работата си. Защо не си ми казал, че ще работиш на подобно място? Вишну, ако споделиш с мен, двамата заедно може да потърсим хубава работа. Аз споделям всяка дреболия с теб. А ти скри от мен толкова важно нещо. Държиш ме в неведение. Защо, Вишну?
Каква е причината? Питам те нещо. Отговори ми. Как ли се чувства Мукта? Трябваше да останем още малко с нея. Митхи, аз също исках да остана, но начинът, по който Вишну си тръгна, подсказа, че не иска да говори с никого. Не мога да разбера защо Вишну е вършил тази работа. Не знам. Вишну е образован мъж. Ако е вършил такава работа, то със сигурност нещо го е принудил. Иначе не би го направил. Дано не е много късно. Не искам да се повтаря това, което стана с Тапасия. Защо телефонът на Мукта е изключен? Ще се обадя на Митхи. Не дей. Какво правиш? Искаш с Митхи да говориш за Мукта? Как ще се почувства тя? Какво ще се помисли? Те вече са големи. Виж, ако наистина между Мукта и Вишну има проблем и тя не ни е казала, значи не иска да ни тревожи. Тя сама ще поговори с Митхи и ще намери решение. Смятам, че не бива да предприемаме нищо, с което може да накърним гордостта й. Егото на Вишну ще бъде накърнено, ако му предложим да се присъедини към Бундела Enterprises. Разбирам те. Но Вишну трябва да проумее, че ние сме едно семейство. Аз съм му приятел, може да говори с мен. Ако приятелите не си помагат, тогава кой? Разбирам, само че той е много особен. Вишну е много принципен. Никога не би се възползвал от нещо. Акаш, независимо пред какъв проблем е изправен, няма да ни каже нищо. Ще върши най-обикновената работа, но никога няма да помоли за помощ. Мисля, че трябва да дадем малко време и на двамата. Преди проблемът между Мукта и Вишну да се е задълбочил. Господине, между кои съпрузи не възникват проблеми? Ако Мукта нищо не ни е казала, това значи, че проблемът не е толкова сериозен. Струва ми се, че трябва да им дадем малко време. Добре. Боже мили, никой не ме послуша. Джоги слуша само дамини. Еми Дивия, първо допуска грешка, после се разкайва. Аз ще трябва да предприема нещо, за да не се налага Мукта да търпи онзи гултак. Дядо ми все казва, че няма срамна работа. Пий ни си кафе. Знаеш ли, Вишну, ти така и не ме разбра. Можеше да ми кажеш, че ти се наложило да започнеш тази работа. Изобщо нямаше да ми стане неприятно. Нито щеше да ме срам. Болно ми е, че не ми се довери.
Решил си, че не можеш да ми споделиш всичко. С теб сме съпрузи. Най-добри приятели. Нали, ти ми го каза вечерта след сватбата. Двамата си обещахме, че ще споделяме всяка радост и тревога. Тогава ти ми обеща. Че вече нищо няма да криеш от мен, нали? Какво стана с това обещание, Вишну? Забрави ли го? Съжалявам, Мукта. Допуснах грешка. До днес не успях да ти дам нищо. Не те направих щастлива. Не, Вишну. Днес те засрамих. Пред шефа ти. Пред Митхи и Акаш. Пред всички. Баба ти е права. Аз съм безполезен. Напълно безполезен. Погледни ме. Кой ти е казал, че си безполезен? Кой ти е казал такова нещо? Много съжалявам. Стига вече. Допуснах огромна грешка. Не биваше да крия всичко това. Трябваше да ти кажа истината. Вишну, станалото станало. Забрави за всичко. Кой знае какво си е помислил шефът ти за нас. Митхи. Шефът на Митхи, Йован. Днес на партито всичко се случи пред него. Колко ли зле се е почувствала Мукта? Изобщо не искам да говоря за него. Той е много зъл човек. Зъл ли? Защо говориш така? Тази Мукта е много привлекателна. Негодник такъв, няма да се промениш. Не се заглеждай по Мукта. Тя първо ще е моя. Ела. Митхи, къде се отнесе? Попитахте нещо. Няма нищо. Не знам, този човек ми се струва много странен. Не ми харесва. Онзи ден, като отидох в офиса, го почувствах така. Много негативно усещане. А и днес на партито го забелязах. Така гледаше момичетата, сякаш... Акаш, гледай напред! Акаш, напред! Добре ли си? Ти добре ли си? Почакай. Боже!
Всичко е наред, нали? Да, Митхи. Той се и тръгна. Сега карай внимателно. Няма да си говорим повече. Вече е много късно. Внимавай. Добре. Добре си, нали? Синко, добре, че си дойдохте. Спешно трябва да поговорим. Майко, много е късно вече. Утре ще говорим. Акаш, не говори така на майка. Ще й стане неприятно. И на мен ми е неприятно, Митхи, когато тя се опитва да ти навреди. И слушай я поне. Не се тревожи. Ще кажа на Акаш да поговорите утре сутрин. Ще го убедя. Стана много късно. Лягай си вече. Чак сутринта ще мога да говоря с Акаш. Тогава вече ще е много късно. Да. Работата трябва да бъде свършена. Не бива да се допуска грешка. Довърши онази усойница. И името ми не трябва да се замесва. Мукта. Телефонът. Кой звъни толкова късно? Ало? Мукта, исках само да се извиня. Чувствам се много зле, Мукта. Това, което трябваше да изтърпиш пред всички, много съжалявам. Сериозно се скарах на приятеля си, този, който се държа зле с господин Кашяп. Казах му, че щом обижда Мукта, значи обижда и мен. И че вече няма място в живота ми. Скарах се и на ресторантьорите. Как се осмелява да няма толкова квалифициран мъж за подобна работа? Съжалявам, Мукта. Благодаря ви. Благодаря ви за всичко. Вие направихте много за мен. Никога няма да забравя тази услуга. Благодаря ви за всичко. Сър, ще говорим утре. Разбира се, Мукта. Утре ще дойдеш в офиса, нали? Сър, всъщност утре искам да прекарам малко повече време с Вишну. Двамата трябва да прекараме малко време заедно. Може ли да си взема почивен ден? Добре. Няма проблем. Мислех си дали няма да успееш да дойдеш за час-два, за да оправим сметките след партито. Но няма проблем. Аз ще отида по-рано и ще го свърша. Не, сър. Ще дойда за малко. Лека нощ, сър. Благодаря. Лека нощ.
Ще остана у дома с Вишну, което значи, че са се сдобрили. Не. Няма да оставя това така. Искаш да си останеш у дома, нали? Тогава ще си платиш цената за това, госпожо Кашяп. Лека нощ, Мукун-Нуку. Имам показанията на сестра си. Те доказват, че единствено ти си виновен за нейната смърт. Тя никога не би дала такива показания. Сам написах показанията и сложих палеца й върху листа малко преди да умре. Комисар Харамбир Чаухан. Толкова години си крил от мен собствената ми дъщеря. Крил си истината. Днес ще направя това, което трябваше да сторя преди години. Сам ще сложа край на този проблем. Фалшивите показания на Малвика трябва да са тук. Чаухан сигурно ги държи в тази стая. Каквото и да става, трябва да ги намеря. Малвика Радхор, предсмъртни показания. Долуподписаната Малвика Радхор в пълно съзнание заявявам. Не знам кое е истина и кое е лъжа. Знам само, че Амбика е моя дъщеря. Единственото, което ми остана от Малвика. Нищо не успях да направя за нея. Можех поне да й поискам прошка. Агаш, трябва да разбереш, чуй ме. Нима вече нямаш време да говориш с майка си. Не е това. Здравей, майко. Вие двамата да не би да отивате някъде? Видях, че сте приготвили багаж. Не, аз никъде няма да ходя. Акаш отива по работа извън града. Амбика, поне ти кажи. Толкова я молих да дойде с мен, но тя отказва. Нали с нощи вече говорихме по този въпрос? Спокойно. Не мисли за това, ми закусвай. Искаше да ми кажеш нещо.
Няма нищо. Закуси и после ще говорим. Майко, служи ми да ям. Много съм гладен. Майко, остави. Ти също седни да се храниш, аз ще сервирам на Санкрант. Да, майко. Не, вие яще. Аз не съм гладна. Имам си работа. Майко. Майко, Батко, нали казваше, че мога да се включа в бизнеса? Ще ми се още днес да започна. Ще гледам от теб и бързо ще се науча. Може ли да дойда с теб? Работата е отговорна. Ще можеш ли да се справиш? Извинявай. Просто до сега не си работил такава работа. Все някога трябва да започне, нали? Защо да не от днес? Аз имам пълно доверие в девера си. Убедена съм, че ще работи много старателно. Нали така, Санкрант? Разбира се. господин Санкран Чатърджи, идваш с мен на това служебно пътуване. Работата е много отговорна. И Митхи има пълно доверие в теб. Желая ти успех. Отивам да си приготвя багажа. Санкрант, закуската. После ще ям. Штурчо. Хайде, поне ти се нахрани. Да. Мали? Харесва ли ти масажа? Я погледни тук. Виж какво е това. Гледай, гледай. Госпожо, Дамини, не ми вярваш, така ли? Тогава ела с мен и сама ще се увериш, че Мукта живее в дома на Митхи. И ще я попиташ защо. Нали на мен никой не ми вярва? Но аз тази сутрин говорих с Митхи. Тя не спомена Мукта да е там. Твоята Митхи те лъже. Крие, че Мукта живее там. Моята Митхи не лъже. Кажи, ще дойдеш ли с мен или не? Госпожо, не мога да дойда. Трябва да масажирам бебето, да го изкъпя. Имам много работа. Нали ви казах? Говорих с Митхи. Тя не каза нищо такова. Защо просто не си признаеш, че от дъното на душата си искаш моята Мукта да страда? Нали твоята Митхи живее като кралица? Боже мили, съдбата е жестока. Внучката на една слугиня, която живее от нашето подаяние, сега живее в палат. А моята Мукта, която имаше живот на кралица, сега е завряна в коптор. Боже мили! Госпожо, моля ви, чуйте ме. Госпожо, Мукта не е там. Иначе Митхи щеше да ми каже. Само мен ли ще храниш? Ще закъснееш. Аз вече закусих. Днес ще се прибера по-рано. Колко пъти ще повтаряш едно и също? Тръгвай най-накрая. Хайде. Да, ще закъснея. А ти не забрави какво ми обеща. Няма да решаваш нищо, без да сме го обсъдили двамата. Да, госпожо Кашап. Няма да вземам никакво решение, без да те попитам. Сега тръгвай, че иначе шефът ти ще звънне. Виж, искаш ли да говоря с Акаш? Не, Мукта. Сами ще намерим добра работа за мен. Не се тревожи. Както кажеш. Хайде, тръгвай, докато шефът ти не е звъннал. Тръгвай. Чакай, забравих една папка сега. Прекрасно.
Идвам. Моля те, виж кой е. Може да е баба ти. Вчера сутринта беше тук. Не искам да оставам насаме с нея. Тя много ме мрази. Виж, но, нали аз съм тук? Нека някой да посмее да каже пред мен, че те мрази. Седни, аз ще отворя. Изненада! Дойдохме да ви видим. Виж, но, ела веднага. Виж кой е дошъл. Няма ли да ни поканиш вътре? О, заповядайте, влизайте. Ей, снахо! Снахо, къде си? Какво става? Много ме боли главата. Ужасно ме боли. Извинявай, майко, но ако ти разтрия главата, аз ще хвана главоболие. Опазил ме Господ. Кой те кара да ми разтриваш главата? Но нали можеш поне да отидеш да ми купиш лекарство? Касап го няма вкъщи. Иначе него щях да изпратя. Добре, ще отида. Поне това мога да направя за теб. Не съм чак толкова лоша. На бедните трябва да се помага. Татко така ме учил. Много добре. Много добре е направил. Хайде, върви. Сигурно нямаш пари? Няма проблем. Аз ще ти дам. Ето, вземи. Господ здраве да ти дава. Ей, сега се връщам. Виж ти, колко лесно се съгласи. Сама ми улесни работата. Ще отида да видя със собствените си очи как изчезва тази усойница. Трябва да видя това. Вие си говорете, аз ще направя чай. Чакай. Не закъсняваш ли за работа? Ти тръгвай, аз ще направя чай. Чули? Така ли? Акаш, виждаш ли колко се обичат? Не могат един без друг. Дано винаги двамата да сте така влюбени и Господ да ви пази от лоши очи. Госпожо, ти тръгвай на работа, ще направя чай. Как така? За първи път сте в дома ни, сяда и аз ще направя. И какво от това? Вече разгледах дома ти, пък и сега често ще се виждаме, нали вишно? Но аз правя много хубав чай, Митхи. Остави тази работа на мен. Мукта, разприказвахме си, ти наистина ще закъснеш, ела ще ти изпратя. Слушам, шефе. Чао, Акаш, чао, Санкрант. До скоро. До скоро. Чао. Мукта. Аз искам да ти кажа нещо. За шефа ти Йован. Този човек никак не ми харесва. Начина, по който те гледаше на партито и... Чул го да казва за теб, Че съм неговото момиче. Нали? В началото и на мен ми беше много странно. Но вече разбрах, че той е много чистосърдечен. Просто обича да се шегува. И изобщо не се притеснявай. Чули? Може ли и да тръгвам? Пази се. Довиждане. Довиждане. Но не ме разбирай погрешно. Ако мога да ти бъда полезен, кажи ми. Моля те.
Точно така, Вишно. Аз също започвам работа днес. Защо и ти не се присъединиш? Тъкмо ще си имам компания, а и мога да науча много от теб. Благодаря ти, Акаш. Опитвам се да си намеря добра работа. Виж, ако нищо не се получи, тогава ще дойда при теб. Много ще се радвам. Ето, заповядайте горещ чай. Санкрант? Между другото, много съм ти сърдита, Вишно. Държиш се с нас като с непознати. Не очаквах това от теб. Вишно, когато ние с Акаш бяхме разделени, имахме проблеми, за броени дни ти и Мукта успяхте да ни съберете отново. Но когато вас ви сполетя същото, ти дори не сподели с нас. Почувствах се много обидена. Права си, Митхи. Много съжалявам. На Мукта дължа това, че имам отново семейство. Нямах си никого на този свят. А заради моите грешки всички се чувствате наранени. Но се заклевам, че това никога няма да се повтори. Повече няма да огорча никого. Вече имаш семейство. Тогава го приеми като такова. Просто ми се убеди. Акаш, тръгвай, че ще закъснееш за полета. Вишно, ако имаш нужда от нещо, обади ми се. Аз съм тук. Добре. Пази се. И ти се пази. Тръгваме ли, Акаш? Елате, ще ви изпратя. Приключи ли? Да, господине. Не беше трудно. Проверих всички фактури и ги качих в системата. Ако кажете, ще ви ги изпратя на мейла. Да, ако обичаш. В този офис никой друг не работи като теб със скоростта на светлината. Продължавай така, Мукта. Сигурно искаш да си тръгваш. Може би трябва да решиш проблемите между теб и съпруга ти. Нямаме проблеми, господине. Нищо особено. Двамата с него ще намерим решение. Просто имаме нужда от малко време заедно. Мукта, вчера шефът на кетеринга ми каза, че мъжът ти е без работа. Ти знаеш ли, че работи като сервитьор? Не. Не се тревожи, Мукта. Щом съм тук, вие двамата няма да имате никакви проблеми. Имам идея. Кажи на господин Кашап да изпрати CV-то си на човешки ресурси. Имаме свободни позиции. Ако се окаже подходящ за някой от тях, и той ще може да работи при нас. Наистина ли? Искам да кажа, наистина ли е възможно аз и Вишно да работим тук заедно? Защо да не може? В края на краищата той е твой съпруг. Съпруг е на най-добрия служител на фирмата ни.
Сигурно е квалифициран, ще го назнача на добра позиция. Благодаря, господине. Много ви благодаря. Господи! Все забравяш. Не, господине. Юван. Вече сме добри приятели, нали? Разбира се, господин Юван. Сега се прибирай по-бързо и кажи хубавата новина на господин Кашиап. Хайде. Но плащанията вече са направени. Този доставчик при кого е дошъл? Следващия епизод. При дъщеря си ли си дошъл? Слава Богу, че най-накрая разбра. Значи господин Тхакур ви е казал. Защо той да ми казва? Аз сама разбрах какво става и казах на Джоги. Тя с никого не споделя. На теб сигурно е казала какво става. За кого говорите? За Мукта, разбира се. За Мукта ли? Една дъщеря имаш, синко. Я вижте, вие.